Интрама е утвърден производител на висококачествени термоформовъчни машини, автоматизирани зареждащи устройства, фолия и пликове за бариерна опаковка и самозалепващи етикети на рула. Производствената дейност на Интрама превърна компанията в един от малкото производители в Европа, които доставят тези продукти от един източник и предлагат завършен цикъл от решения за гъвкави опаковки. Основана през 1993 г. в Берлин, Германия, днес Интрама развива успешно своята дейност в България, Северна Македония, Сърбия, Косово и Албания. Интрама Акцент – автоматична линия за опаковане във вакуум и модифицирана газова среда с възможност за работа с твърдо и меко фолио. Всяка машина е индивидуално проектирана и изработена според конкретните нужди и изисквания на клиента. Нашата страст към иновациите, стремеж към развитие и детайлните ни познания на термоформовъчния процес направиха възможна най-новата ни разработка, вградена в термоформовъчната линия Интрама Акцент, иновативен метод за контролирано термоформоване Интрама TF Control. При термоформоване чрез иновативния модул Интрама TF Control, долното фолио се посреща от дъното на формообразуващата матрица и се съпровожда по цялата дълбочина на изтегляне. Интрама TF Control осигурява по-равномерно изтегляне на фолиото по стените на опаковката, без прекомерно изтъняване и прокъсване в ъглите. Благодарение на това, дори при дълбоко термоформоване става възможна работата с по-тънки долни фолия. Предимства на Интрама TF Control – опаковане с до 20% по-тънки долни фолия. Намаляване на екологичния отпечатък от опаковъчната дейност. Намаляване на отпадъците. По-добра защита на опакования продукт. Лесна, бърза и удобна промяна на дълбочината на изтегляне чрез пулта за управление на машината. Системата за контролирано термоформоване Интрама TF Control осигурява два режима на работа – стандартно изтегляне на долното фолио с автоматично определяне дълбочината на формоване и иновативния Интрама метод за контролирано термоформоване по цялата дълбочина на изтегляне. Нашите инженери и дизайнери са в тесен контакт с клиентите ни. Те са фокусирани в проектирането и създаването на иновативни решения, покриващи специфичните нужди на всеки отделен клиент. Всички детайли на машината са произведени от Интрама от висококачествени материали при спазване на съвременни производствени практики и в пълно съответствие с европейските директиви и стандарти. В машината са вложени функционални възли от водещи утвърдени производители – вакуум помпа Ричле или Буш, управление Siemens, пневматични компоненти Камоци, електрически компоненти Шрак, вериги от нераждаема стомана Цубаки. Хигиеничен дизайн. Бързият монтаж и демонтаж на капаците позволяват лесно и ефективно почистване. Интрама Акцент осигурява висока надежност и сигурност при експлоатация, отлична степен на функционалност, съобразена с индивидуалните нужди на клиента, безупречна визия на опакованата продукция, улеснено управление на производствения процес и техническа поддръжка. Машината се управлява чрез подвижен тачскрин панел с възможност за работа на различни езици, запаметяващ модул за 10 клиентски програми с възможност за запаметяване на USB флаш памет. В случай на смущение, съвременният софтуер индикира възможните грешки и дава препоръки за тяхното отстраняване. Смяната и центрирането на ролката с долно фолио се извършва бързо и лесно, благодарение на челюстите за пристягане и ръкохватка за аксиално фиксиране. Формоването се осъществява с въздух под налягане. При иновативния метод за контролирано термоформоване Интрама TF Control, дълбочината на изтегляне на фолиото се определя от сензорна система. Срязването и изхвърлянето на фолио, поставянето и ваденето на вложки във формовъчната секция остават в миналото.
Настройването на дълбочината на формоване от 15 мм до 100 мм с стъпка от 5 мм се извършва през пулта за управление на машината. Всяка една желана дълбочина може да бъде запаметена в програмата като готова рецепта, която при последващо избиране автоматично настройва дълбочината на изтегляне. Скоростта на рязане на фолиото е настроена така, че не отделя прахови частици от фолиото. Бърза смяна на фолиото и лесна настройка на печата, благодарение на надлъжното и напречно преместване на фотоклетката. Лесно отстраняване на отпадъчното фолио, чрез два независимо задвижвани барабана за навиване на страничните ивици. Изходната транспортна лента се задвижва в синхрон с транспорта на фолиото. Смяната на форматния инструмент става изключително бързо и лесно. Осигурен е удобен достъп чрез пневматично отваряне до долната формовъчна секция, от която се изважда целият формовъчен пакет за дадения формат и се поставя нов. Автоматична промяна на дълбочината на изтегляне, запаметена в рецепта. Интрама поставя акцент върху потребностите на клиента. Всяка машина е съобразена и конструирана според неговите индивидуални изисквания и нужди, а не с изискванията за нейното масово производство. Клиентите на Интрама имат уникалната възможност да се включат в разработването на машината, да я поръчат с различни габаритни размери и зона за зареждане. Термоформерът Интрама Accent може да бъде оборудван с допълнителни устройства, например етикетиращи устройства, принтери, автоматични зареждащи устройства, дозатори и други. Всички детайли на Интрама Accent са прецизно изработени, монтирани и настроени така, че да се постигне безупречна визия и защита на опакования продукт. Безпроблемната смяна на инструментите, автоматичната промяна на дълбочината на изтегляне, лесното зареждане на фолиото и бързото въвеждане в експлоатация спестяват време на обслужващия персонал и повишават ефективността на работния процес. Интрама Accent се отличава с изключително висока степен на надежност и сигурност при експлоатация, лесна настройка, управление, диагностика и поддръжка, в резултат на което осигурява максимална ефективност на работния процес и безупречна визия на опакования продукт.